Здравейте хора, ние сме Криси. Иван. От Криси. Иван. Сега ще играем Слендър, понеже с амнезия не се получи, понеже беше доста тъпичко. И не е страшно, и скучно. И не записваш играта, така че мога да го пуснеш да записва играта. И да. Хайде. Това ще го играем Слендър. Така. Имаме камера, това е хубаво. Хубавото тук е, че мога да се редуваме на убиване. Смисъл. Не убиване ми, това е по-скоро... Умиране. Умиране, да. Бъдеш на мен това камера. Аз защо толкова размазвам всичко? Някой трябва да си купи нова камера. Непрофесионални ютубъри. О. Да беше тук. Имам лоши спомени с тази игра. Аз съм играл друга версия на това. Казах ти. Представям се, че е страница, нали? Да. Принципно не те гони до третата страница. Май, нещо такова. Help me. За хората, които не знаят какво е Slender, ами... Just fucking Google it. Мисля, там ще има също. А защо би обикалял такива нифли? Horror game doesn't make sense. Окей. Ви видял ли сте хора? Видял го. Shit, how? Видя ли го? Как го видя? Не го ли видя? Не, в смисъл... Вижте си ето така в областта на дърво. Не мисля, че това беше той. Аз там не дохна. Там бях. Ето го. Не го бях. Аз го видях. Вижте се отдолу ме виждане. Къде трябва да отидам? Няма ли мап? Имам, ама трябва да го намериш. Той е като табела. Аз имах една стратегия, дето обикалях по границата и тези, които са... ето тук така има едно нещче. То се спознали ли, че ми скочи точно от позема. Винаги много съм казал, като има фендер. Ето. Защото не знам, като има фендер. Като виждаш само част от нещо, много по-следскаш, когато не виждаш абсолютно нищо от него. Принципно, да. Ама така той знае много добре къде иска, като имаш фендер. Когато светяш цялата гора. Както и ти, той къде е? Още една страница. Сега ще умра. Спомням съм. Има шанс да успея да се точно страница. Това е ясно. Да, между другото играем Slender The Arrivals с 8-те страници, защото... Къде? За теб не играй просто къде, просто бяга на някъде. Защото до там бях стигнал на самата игра и освен това мисля, че е единственото удачно нещо, което може да играем, защото ни убиват. Може да играем с генераторите. Това го казвам за хората, които са играли Slender. Това винаги съм го брасил, между другото мисля, че видях от първия път и там. What the fuck, имаш мазен късмет! Между другото... Не е хубаво да някой се играл съм до страница, които имаше на едно дърво и някакви неща. Shit. Къде? За теб. Точно за теб. Не се обръщай просто. Просто се обръщай. Окей. Не се обръщай, казах. Окей. Гледай само напред. Be happy. Върви по пътечета, може да намериш нещо. What the fuck? Страница, бе. Там. О, не. Точно това се надявах да намериш, това е най-гадното. Затова винаги като ги събира. Сега кай ще бъде вътре? Яп. От това като там не биеш с банята, нали? Това е нещо като да. Bathrooms.
Бягай, не знам, бягай, shift. Бягай, защото ще уби. Не знам къде да бягам. Останах, не знам да отивам. What the fuck? Няма нещо. Не светиш. Просто да го задържиш. А, ти го задържаш ли? Да. Между другото изляза точно там, където ти излезе от начало. Добре, имаме една от 8. Това понеже сме скаути и сме добре ориентирани, не знам на къде да търсим. Ай. И там след нещо. Виж палатка, като каза скаути. Мисля, всъщност е тук. Ама как не съм видяла това? Може някак ще да даме това нещо. Ами... Добре, имам 2. Може би не че е толкова голяма карта, колкото не си мисля. Санаториума. Мога да мина сега, за да може после да ми е по-лесно. Защото... Това не е това е картата. Това е картата. На картата има също листче. Пътиш на пенис. Лол, предупреждение. Парк, в който има слендър. Очевидно няма карта. Или можеш на картата да видиш нещо. Добре, на карта преди имаше листче, каза, като съм играл. А те между нещо, че май се сменят листчета. Те ги апдейтват, след това програм ти излезе някакви апдейти направиш. Не, принципно мисля, че ги сменят всяка игра. Смисъл, като убие, се сменят. О, виж какво намерих. О, невероятно, чува се слендър, как? Не, може би не е слендър, но... Мисля, че той... Едва ли ще е тук. Бе, не бих ходиш 100 чрез човека. Не мога да разбера, защо трябва да намериш бележки. В смисъл... И това не мога да разбера, какъв смисъл? Намериш бележки от тях, какво печелиш? Любопитни хора, какво да кажем? Най-малкото, защо ще следваш бележки, които са ти дадени от... Никой. Кой не знаеш кой са? Защото те са май от Слендър. Което е много странно. Никой не Виж в кенфите. Ами... Ще му влезеш вътре. Фуя, не, това не е амнезия. Просто да сме някъде се флъшни. Bloody hell, what the fuck? Той е някаква стая, която е просто някакво рано. Ами... Ти излези. Shit! Бягай. Загаси свиня разсъл, не бъде кажа седиш по-малко. Ето го. Омага, намери го. Добре хора. Намерих 3 от 8. Няма да минеш. Абсолютно никакъв шанс да мина. Мисля, някакъв ще ме минеш. Абсолютно никакъв шанс да мина. Дама, аз съм точно в тази сградата, ще понеже мога да се ориентирам къде съм заради това. Ами тук е цяло смисъл... Ами то, ти имаше мега мазен късмет, че намери къде онова билече... билече... Кое? В... там, при тия... Не знам как се наричат. Фуя. Чувствам се... Тъп. Да, чувствам се много тъп. Не знам как се каже думата. Така, пакетж... знаеш къде да се говоря? Онова място, там където беше като лабиринт. В смисъл, да. Просто ще инсъртна думата, която търся ето тук. Тук вече беше. Да, обаче се опитвам от тук да намеря ти на къде тръгна. Не помня. Много пъти. Между другото, най-голямата грешка на хората, които играят Слендър е, че се въртят. Или минат точно... О, шит! Майката на татко, така че може да ми гушнем след малко. Шит. Това беше модерно. Не ме... Ето тук. Чакай, виж, ей там ти беше бележката, а пък сега не е тук. Ето казах ти, значи, общо ето дори да съм те видял. Там долу? Не, това не е бележка. Може би ще от тази страна? Стояха ще скочи. Ето я! Омага! Омага! Ти с кой говориш? Омага! 4 от 8. Стоиш по тази графика, се стоиш по-едната. И там светеше нещо. А това беше най-лагайога. Сует. Мадафака. Въобще не ми харесва. Беше, откъде се лашкаш на левията, ще кажеш си пингвин. Да, не знам, винаги съм чудил защо ходи като пингвин. Няма да може да контролираш ръцете. Да. Никой не ходи така.
Карта, която има лище на нея. Няма ли ще? Това не е ли лище? Оф, защо си мисля, че това е лище всеки път? Почва да говориш, защото да ни поетика. Шит. Ще е на веща. Добре, не. Шит. Добре. Със сигурност не сме насам. Мисля, че просто ще се лутам така из гората и нищо няма да намеря. Тук чакай ще убия. Да. Намеря границата. Ще можеш да учи човек. Това беше до мен. Това беше до мен. Това сме изкочи до мен. Ще имаш учи Това това. сме изкочи до мен. Не имаш учи. Тихо, мъкни. Ще взема пиха тръпки. Да, ако съм не си била страшна. Къде беше? Шит. Не. Хора, значи камерата спря да снима. Блъснах се дърво. Сме намерили нищо ново. Така. Нищо сме намерили ново. Буквално. Виж много, че що съм добъл. Не знам кое е това. Не се по-слативно. Къде? Къде? Не е моля. Колата. Шит. Петото. Той ще стана така. Петото билетче. Той ще стана така. Петото билетче. Билетче. Не знам се в Къде съм? Ето го. Не, това е саниториума. Ще пишеш къде изкарваш ми ангелите. Чакай, стига. И там има нещо горе. Ако то сме скочи още Виж, веднъж. мислиш, не се спал при майка до вечера. О, не. Има ли нещо? О, не. Ей, би имало. Добре, тук официално събрах повече лищета от Кристияна. Ма мисля, че мина... Случай не си мисля, че... Не, мисля, че знам къде са другите две. Едното е... Стойност имаше още две палатки. Е там. Ето. Е там още едно. О, но. Не, това не е истина. То са ще от другата страна. Не, ето го. Не, няма. Шит! Хора, имам... Фак! Шит! Омага. Хора, имам 7 лищета. Давай, Ванка, давай. Заглежи се. Не, ето го. Ляво, дясно. Десно, лево. Къде? Фак, наляво е. Ще ти надясно. Не, имам преди, че той е наляво, аз трябва да отида надясно. Това е хубаво. Чакай, ето го. От тук трябва да тръгна нагоре. Още малко остана. Ето го. Ето тук трябва да отида. Кой ще беше? Тук взех ли ги? Да. Шит. Аз мислих, че тук трябва да отида. Добре. Тук що направих? Най-голямата ви... Шит! Зак! Бе, аз къде от това минах? Добре, мисля, че той ми подаде ръка преди малко. Ето! Чакай, хорихме ли? Взехме ли лището? Нищо не намерихме. Не бе, тук имаше лище. Не, че нищо не намерих там. Тук има лище. Мисля, че нищо нямаше там. Сигурен съм. Тоспак! Айде, той ми изкочи точно до мен. Опа! Ние там бъдеш минахме там. Ооо! Хора, въртим се в кръг от... Ашката. Ето как ще го намеря. Ето къде към него! Шит, не го видях му само ръката. Ето го. Ей, тази кола, бе, не сме намерили. Ще ме минах кое няма. Оф. Не, до тук взели 6 бето. Тук го взех, да. Не чувство, че целият клип е... Това беше... Умря ли? Мамо, извикай мама. Лелюк. Шит! Това не беше честно. Това не беше честно. Това беше нас, когато бяхме слендър. Ванката им би си много лище. Да, значи... Всъщност, ако бяхме... Всъщност, аз много лесно ги намерях лищата, после съм цяла изговорим, че много ще те бия. Да, това беше от нас за този клип. Може да сте ви харесало как се насегаме. Може да правим още в близко бъдеще. Кой знае. Не, малко не се напикал. Някой питал от вас. Абонирайте се за мейн канала ни и този канал. За музика Крипи. Може да спрем? Стига толкова слендър. Стига.
Хайде, ако обичате. Така. И Ляно ви е харесало. Ако клипът ви е харесал, как ние се месираме и как аз крещя постоянно, дайте му палче нагоре. Палче нагоре.